Сега ще го покажа, той е доста грозен. Оле! Така, за тези, за тези, които слушат, изпускате. Но да. Тук Байден се облизва като някакъв... И изглежда като пълен идиот. Изглежда като невменяем, дементен от дума за... Да. Да. И това нещо е твитнато от Тръмп, съответно е видяно от някакви там стотици милиони хора. А то е доста лош фейк. Здравейте, приятели! Вие сте с Агент 001, подкаста за пресечните точки на технологиите и обществото, на дигиталното и реалното, на нещата и на данните за тях. Днеска сме двамата с Кив и ще си говорим за дипфейк технологиите. Откакто започнаха се появяват тези технологии, преди може би 3 или 4 години, заедно с тях се появи доста тревожност. Чувахме, че изкуственият интелект идва, че ще щупи демокрацията, че вече става невъзможно да се различава истинското от фалшивото, вече става толкова лесно да се прави дезинформация, че хората няма да могат да се ориентират кое е истинско и кое е фалшиво. Нагледахме се и се наслушахме на апокалиптични сценарии. Затова днес сме ви подготвили една разходка през много реални примери за употреба на дипфейк технологии. Някои са отявлено в тъмната страна и целят да подмамят или забудят, но в други случаи целта е по-скоро да се създаде интересно съдържание, което иначе не би могло да съществува. В много случаи е някъде между двете и се смесват елементи на забуда и елементи на изненада. И често е просто креативност и на използване на нови технологии. Днес ще имаме и няколко визуални примера, които ще показваме на видеокаста, т.е. на варианта на подкаста, който е в YouTube. За тези от вас, които слушат само аудио, ще се стараем да ги описваме. Разбира се, ще оставим много линкове в бележките на подкаста. Както обикновено, партньор на подкаста е Ontotext, компания, която развива технологии, с които данните придобиват смисъл. Разработват ги умни хора тук в България, за да ги ползват умни хора навсякъде по света. Приятно гледане! Чух интрото. И... Чудък се, приятно гледане, приятно да, слушане. Приятно слушане. Еми, сега като имаме визуални примери. Да, сега ти разкажа как ще се развие днеска. Каква е структурата на подкаста? Имаме днеска структура. Има структура, да. Днеска по изключение сме се подготвили, което е много топ иновативно за подкастите на Рацио. Това е нов подкаст. Надявам се, да, надявам се. Не сме го съгласували с останалите, така че не знам как ще бъде прието. Но днеска сме подготвили. Има структура, която е много реални примери на използване на deepfake технологии, които сме събирали през последните няколко дни, които съм се постарал да ги подреда така по една ос, която върви от, нали, отявлено, зловредно, измамно и фейк към така се по-приемливо и накрая към даже съм намерил няколко позитивни примери. Окей, това искам да го видя, но първо може би да кажем какво е deepfake, така, да, за първо, тези, които да, не са ни слушали предния да път. Първо да кажем какво е deepfake технология. Deepfake технология е много просто. Това е съдържание, което се произвежда от изкуствен интелект, което най-просто казано, заменя характеристики на едно изображение или един аудиострим с характеристики на друг. Значи, мислете смяна на лица или подмяна на глас. Едно видео, което взимаме едно видео, което може да е някакво видео, което е от филм или от YouTube видео или от актьор, както ще видим в примерите. И на него с изкуствен интелект може да сменим лицето или някаква друга характеристика. Може да сменим и дрехите, може да сменим и походката, предполагам, не знам, то се развиват с едно от тия технология. Но да сменим някаква характеристика от това видео с характеристика от друго видео. На практика това, което виждаме, е да, най-често е подмяна на лице или подмяна на глас. Тук фейк на английски си идва от фалшификат, така, нали така? Deepfake, тоест, да. Това е дълбок фалшификат на българския и дълбочината идва от това, че просто ще се използват deep learning методи. Точно така. Точно идва от deep learning и фейк. И оттам deep fake. Аз подгледах на български дали има адекватен превод. Дълбок фалшификат. Дълбок фалшификат става, но мисля, че ще си хване deepfake технология, да. Така че ние ще използваме deepfake като термин. И така, и да започнем от най-тъмната страна, това, което ги е страх хората. Да, както казахме в увода,
има много-много тревожност, нали, хората много ги е страх от, от тази технология. Чуваме доста апокалиптични сценарии, как всичко в един момент ще бъде deepfake, ще много вредно, ще има много пропаганда. Честно, аз следя колкото мога, нали, за те, някои от вас знаят, че това е едно от нещата, с които се занимаваме, дезинформация и пропаганда. Да я следя, не да я права, все още. Но следя и честно казано, deepfake така с много импакт и с много влияние кампании не съм срещал. Подготвяйки епизода се опитах, нали, съвсем целенасочено да намеря такива и няма много. Тоест на този етап има доста повече тревожност, отколкото реални примери за нещо, което, нали, много е навредило. Това не значи, че няма да е така в бъдеще и не значи, че не трябва от сега да имаме предвид вече какво се прави. Вие ще видите, ще доста неща и доста разнообразни примери имаме. Но така да ги осмислиме и да имаме предвид, че напред ще се случват много такива да, неща. Да, ще трябва да дискутираме и скоростта, с която се развива това и какво може да очакваме, че е след 2 години. Да, и да, един дисклеймер, че тук някои от примерите вече са изветряли, така да се каже, защото са от преди примерно 4 години, когато технологията беше доста дървена. Тя се развива с невероятна скорост и качеството на съдържанието, което се произвежда сега, всъщност е доста по-добро, отколкото преди 4 години. Така. И започвам от тъмната страна, това, което е страх всички хора. Тук имам две категории. Едната е, разбира се, скамове, измами и всякакъв тип дейности, които се опитват да излъжат хората. Най-вече казано, най-просто казано, да им да дадат пари на някой скамър. Така, както знаем, тези скамъри, те не са чакали новата технология, те съществуват преди да има интернет. Както се появи интернет, започнаха много да се развиват и общо взето скамовете движат интернет, така че не е нищо учудващо, че тази технология са подхванали такива хора. Първият пример е един, който най-вероятно е попадал на всички, защото съществуваше тук в България, са така наречените инвестиционни скамове с известни журналисти или политици. Тук какво се случва? Ами, скамарите разполагат с големи количества видео на някои журналисти, на някой политик, защото те са публични личности, защото има много съдържание и колкото повече съдържание има, толкова по-лесно е да се направи добре изглеждащо видео с въпросния персонаж, който да казва каквото скамъра иска. В нашия случай бяха видеа с Кирил Петков и Николай Денков, които приканваха хората да инвестират в някаква долна инвестиционна схема. И то си е такъв много нисък скам. Но това нещо се разпространи. Нали? А това по какво се разпространява? Каква медия го носи това? Фейсбук, ТикТок? Фейсбук и ТикТок. Инстаграм, Телеграм. Но тук се разпространи доста и даже стигна до мейнстрим медиите, което даже е позитивно, защото нали се вижда, че има една такава чувствителност вече за този тип. А това как стигна в медиите? Стигна като вече е ясно, че това е фейк. Да, вече е ясно, че това е фейк. Не, фалшиво видео. Никой не се е хванал за това. Не знам какви са им статистиките на тия скамъри. Не мисля, че някой се е хванал. Но то беше общо взето, нали, Кирил Петков, който казва, сега тук ще ви кажа една невероятна схема, която аз станах богат от нея и вие може да инвестирате и да се турите печалбата. Нали? Много долно. Тук, между това, което беше впечатляващо с тези скамове, е, че те не бяха само български. Те бяха, значи, същия модел, същия патърн беше паралелен в цял свят. Тоест, нали, самия мащаб на операцията, те са разчитали на някаква много голяма мрежа. Събрали са, нали, всичките, всякакви известни хора. То беше даже с автоматично преведен текст. Нали, отзад не е имал актьор, който да играе Кирил Петков. С автоматично преведен текст. И пак, нали, изглеждаше... Добре, беше ли видимо за тебе като професионалист човек, че това не е истинско видео? Или то е с толкова ниско качество, че нищо не се разбира? Видеото беше малко дървено, но нали, това, което го издава е, че няма никакъв шанс Николай Денков да излезе и да ти каже да инвестираш. Окей, няма никакъв шанс се активира твоето критично мислене, което 99% от хората го нямат. Тоест, тук по-скоро въпросът беше, видеото убедително ли беше, като видео? Не много, но беше окей. Имаха ли по 6 пръста? Не съм ги борил, изглеждаше горе-долу окей. Аз тук, между другото, съм
малко съм върва против така обратно на течението, защото да, постоянно виждаме всякакви обучения за дезинформация и нали, за медийна грамотност, как да разпознаваме дипфейк и как да разпознаваме такова съдържание. Аз всеки път се карам с лекторите и им казвам, че това е грешно. Защото а те какво казват? Еми тия работи. Да, пръсти, гледаш пръсти, okay. Гледаш детайл, нали, финния детайл, гледаш сенки дали гледаш. Обиците съвпадат, дали сенките съвпадат. Дали падат сенките, правилно, да. Това днес ще работи, утре няма да работи. А и ако свикнат хората, че могат да разпознават съдържание, такова съдържание, те ще са в грешки. Другото е, че пък ще стане много лесно истинско съдържание да се манипулира, така че да изглежда фалшиво и после ще имаш нали, този другия тип атака, който е... Да, между другото, по интернет забелязах, на Амазон се продава едно такова малко шесто пръстче, което може да си пришиеш под котрето и ако някой те снима да кажеш, това е фейк, виж, имам шест пръста. Точно убрал... Убираш банка и кажеш, а не, това не бяха. Не, това между другото е много хубаво. Това ще има много полза по динабилити за ревенч порно. Защото да. Скоро вече дори някой да ти се разсърди после и да ликне тъпите видеа, да сте записвали пияни. И ще кажеш, а не, това е правил, това е дипфейк. Така че там ще има полза по динабилити, което е прекрасно. Така да, този пример всички го видяхме. Сега има няколко по-плашещи. Следващия от статията от 30 август 2023 година. Между другото има... Всичките линкове ще бъдат споделени. Може да ги видите сами. И статията е за имперсонация на клиент през банка. И текста е: тази пролет Клайв Кабацник, инвеститор във Флорида, се обади на местния представител на банка в Америка, за да обсъдят голям паричен трансфер, който планира да направи. После пак се обади, само дето второто обаждане не беше от господин Кабацник, а от софтуерна програма, която изкуствено генерира гласа му и се опита да подмами банкера да премести парите другаде. Господин Кабацник и неговия банкер бяха мишени на авангарден опит за измама, който привлече вниманието на експерти по киберсигурност. Използването на изкуствен интелект за генериране на гласови дълбоки фалшификати, които имитират гласовете на истински хора. Така че, тук нали, атаката е, че се опитва тебе да те, твоя глас от някъде да се хвани, защото тук се говори се вече, трябва да внимаваме какъв voice footprint оставаме. Ние с тебе отдавна сме заминали, преди че voice footprint-а ни вече гласов отпечатък, да, ще гласов да е това на български, т.е. колко достъпен е публично запис от гласа ти. Да, тогава е много лесно някой да обучи AI да говори като теб. Точно така. В този случай, или аз прочетох цялата статия, било е лейм, усетили са се, но тъй, опасността е там и е такъв един вид червена светлина, че може това нещо да се случи. Трябва да имаме предвид и това си е вече, според мен няма да е толкова проблемно, защото най-вероятно банките ще си го регулират с някакъв техен процес. Да, да, има за телефоните измамници, ето карат бабите да фърлят бурканите през прозореца. Така, това е златна след, мина. Така, това е след малко имам за това. Нямам конкретни примери, но да. Но тук нали, този сценарий аз се притеснявам много, защото предполагам, че банките биха го управлявали. Да, банките начин са вече доста наясно там. Те и без друго, всеки знае колко статични, динамични и други пинове трябва за една транзакция, така че няма да е толкова лесно. Така, следващия ми пример е много як. Той ще ти хареса. Така, чета статията. Това е статията от 4 февруари тази година, т.е. много-много прясна. И казва следното. Полицията в Хонг-Конг предаде, че финансов служител в мултинационална фирма е бил подмамен да изплати 25 милиона долара. Повтарям, 25 милиона долара на измамници, използващи технологията Deepfake, за да се представят като главния финансов директор на компанията в видеоконферентен разговор. Сложната измама е подвела работника да присъства на видеоразговор с това, което смятат, че са няколко други членове на борда на компанията. Всички те всъщност са били дълбоки фалшификати. Всички хора в видеоконференцията са били фалшиви, каза старши суперинтендант барон Чун Шун Чинг пред градската в обществена телевизия еди какво си. Чан каза, че работникът е бил подозрителен, след като е получил съобщение, за което твърди, че от базирания в Великобритания главен финансов директор на компанията. Даже първоначално си е помислил, че е фишинг имейл, тъй като говори за необходимостта за извършване на тайна транзакция. Работникът обаче е оставил на страна ранните си съмнения след видеообаждането, тъй като другите присъстващи изглеждали и звучали точно като колегите, които той е разпознавал. Топ. Топ. Топ.
Не ме изненадваш тази новина, защото и аз попаднах на нея. Топ. Четеме ни същи източници, но това е страхотно. Дай мен ми направи впечатление как са му организирали разговор и всички други са били и фалшиви. И всички са били в Zoom, ама ти, аз си се представям, просто си го представям това. Влизам в Zoom и там е, нали, целият C-level, хората са там. Това изисква страшен сценарий. Те трябва да знаят какво да кажат, как да се си говорят един с друг. Въобще браво на измамниците този път. 25 милиона долара са доста стимулиращо, така че може да си наемеш и актьори, струват си тока, струват си технолог, но да, топ. Да, ти като каза актьори, нали, тук важното, че тези, нали, създаването на фалшиво видео съществува винаги, преди всякакви компютри, ти ако искаш с грим актьори и Холивуд наемеш с бюджет 10 милиона, ще направиш фалшиво видео на човек. Просто тук факта е, че това става твърде просто, достъпно и най-вече в реално време. И най-вече в реално време. Макар и тук примера с Zoom, нали, че може би не може да си представяме, че можеше да бъдат актьори, но пък те не са... Актьори с грими всичко. Да, ама не, там не са толкова убедителни, нали. Опасността от дипфейк е, че когато е хубаво направен дипфейк, достатъчно изчислителна мощ и достатъчно входни данни, така че да човека, който искаш да имперсонираш, че крайният резултат е наистина е много достоверен. Което да. С актьор трудно би го постигнал. И гласа, и... Не, и актьор да гримираш актьор за 10 уникални личности е много трудно, нали? No. Ти трябва да намериш точен дубльор, докато тук това е универсалният дубльор, даваш му малко видео и снимка и той дублира всеки. No. И това е тук, че опасността идва от достъпността и обема. Да. И то тук в случая според мен е било доста прошло, защото най-вероятно са били всеки един от тези от присъстващите в Zoom е имал реален човек, който играе. Който е наложен един CEO-то, CEO-то и господин Чанг Мунг е тотално изпързален. Да. Ами да. Това мога да си представя, че за човек работещ в корпорация, те събере с борда на Zoom call и да изглежда като борда е доста силен така натиск, нали, трудно ще се задейства критичното мислене. Според мен корпорациите ще си създадат някакви защити, контроли, но да, това е топ. И това, защото не е единственото, но имаше няколко такива. Това е много хубав пример. Последния в тази категория са класическите телефонни измами. Тук на нашата публика няма нужда да обясняваме какво са. Бабо, арестуваха ме и бабата директно изхвърля една турба с 30 000 лева от балкона. Нали, която е събирала с пенсии от 170 лева. Но хубаво, че всяка баба си има готова турба. Да, всяка баба има една готова турба с 30 000 лева. За всяко арестувано внуче. Така, тук в случая това се развива, защото вече ще е доста по-лесно да имперсонират някой член на семейството. Тоест, нали, може да очакваме всички да ни се обаждат децата и да казват с тяхния си глас, че са закъсали. Така че това е според мен. Рано или късно ще се появи това нещо. Може и да е автоматизирано, между другото. Най-лошото ще бъде, според мен, за тези персонални измами, когато не мамиш корпорация, мамиш възрастен човек, нали, с такива технологии, която подкара ти видео. Тоест, когато ти се обади внучето по Viber с видео и ти кажеш, че са го арестували. Тогава на възрастен човек ще е трудно да се задейства. Като ти го виждаш, то прави същите мимики, говори същия глас. Изключително трудно е да си кажеш, о, не, това сигурно се измами, сега ще му се обада по другия телефон, нали, за да проверя наистина ли е той. Да, това ще е ужасно. Предвид те вече колко се връзват, нали, на най-аналоговото обаждане, някой просто се прави и говори по-пискливо. Представи си верно как ще. Точно така. Ще много е. Аз си представям дори и моите родители, че това би било абсолютно непостижимо за тях да си помислят, че. Нали, защото аз си говоря с тях по видеоконферентна връзка, те са свикнали, виждат, ако видят същото и звучи по същия начин, никакъв шанс. Това между другото си заслужава малко да се потърси, да се пошуми за една проактивна кампания, защото това ще дойде. Това ще дойде. Да, особено тук в нашето общество. То ще стане обратно. Да. Ще има 2-3 големи измами, ще стане скандал и тогава ще има в деца вика, по новините ще се говори за това и оттам ще дойде информацията на обществото. Така. Другата категория в тъмната страна е моята любима пропаганда и дезинформация, където за разлика от на скамовете, където целта е някакъв индивид или конкретна организация, искаш от нея в крайната цел да измъкнеш парите, тук целта е или да объркаш
голяма част от обществото, или да повлияеш на някакъв политически процес, или да посадиш фъд, хаос. Целта си е като да. На всяка пропаганда. Да. Това е просто, нали, едно време печатната преса е била големия инструмент за пропаганда. Да. Сега е това. Да, сега е това. И тук има няколко примера. Нали, единия класически, тук вече сега ще ви пуснем видео. Единия класически е от 22-ра година. Войната тъмън беше започнала войната в Украйна и се появи едно видео, което призова на Зеленски, което призова войниците да пуснат, да си свалят оръжието, да свалят оръжието и да се предадат. Настав час глянути правді у вічі. Не вийшло. Стало тільки гірше. Значно гірше. Сега спирам го, защото не разбирам украински, но гледайки, нали, целия сета, пусните гласа си, изглежда съвсем истинско. Да, мигане, всичко. А това е сравнително старо. Това е точно след началото на войната. 16 март 22-ра. И войната започна 24 февруари. Това е... Няма и месец след началото. Сега, то нямаше кой знае какъв ефект, защото беше... Веднага беше дебънкнато. Не? Той Зеленски си написа в Телеграма, хора, фейка това. И не, когато кажа... самата информация, самата новина, че такъв фейк се разпространява, я кара да бъде много, много видима. Нали? Да, в случая доброто се разпространява малко по-бързо. Нали? Успява да... И все пак критичното мислене отново се е задействало при повечето хора, нали, че това е малко вероятно да се случи. Но да, такива няколко примера. Следващия е доста интересен. Значи, това е една кампания, която се разви, тук не съм сложил датата, но мисля, че беше миналата година в Германия. Имаше така дипфейк дезинформационна кампания, които правиха фалшиви, видеа на водещи на новини, които се извиняват за това, че са лъгали хората. Това убеждаваше хората, които вярват във всякакви конспирации, тип антиваксърски конспирации или такива, че ще ни завладеят световните елити, нали, че има някаква така по-дълбока истина, която всички се успеят да крият. И в един вид това играеше върху тяхните тревоги и тяхните страхове. И нали, в един момент целеше да докажете хора да видят, да, ето този журналист си е дал сметка и накрая се извинява за това, което е казал. Сега ще прочета каква беше пишеше в статията. Фалшиви, генерирани от изкуствен интелект аудиофайлове на най-популярната новинарска програма в Германия Tagesschau, в момента се разпространяват в социалните медии. Фалшивите аудиозаписи съдържат предполагаеми извинения за предполагаеми лъжи при отразяването на теми като войната в Украйна, пандемията от коронавирус, както и осъждане на демонстранти. Те се разпространяват чрез конспиративни канали в Telegram, Facebook и TikTok. Този пример ме изненадва с това, че не ми е ясно кой е давал пари за това? Руснаците кой? Добре, ама... Да, войната в Украйна разбирам, но останалата част, нали, по принцип да се харчиш някакви пари за пропаганда, която е просто про-конспираси тиери нъц. Ти наистина не живееш в моята вселена. Може би. не защо как си изплащат тези пари? Дестабилизиране на обществото? Точно така, дестабилизиране на обществото, създаване на фъд, fear, uncertainty and doubt, страх и несигурност. И това е един вид умекване на мозъците на хората, които после в един момент се отказват, деполитизират се, примерно казват си, аз не мога да знам какво е истина, защото има толкова много конфликтни версии. Съответно, аз спирам да си задавам въпроса въобще дали истината съществува. Аз не гласувам, аз не искам, за мен е прекалено сложно. Аз тая тема я пазах по-за накрая, ама ти влезна в нея, нали? Смисъл това ли е? Смисъл, в край на краищата, когато тази технология е много напреднала, и хората свикнат след хиляди новинарски такива, че съвременните дълбоки фалшификати са толкова добри, ще престанем ли да вярваме на всичко по интернет? Ами ще имаме много по-висока летва. Защото ти как казваш, ще има дипфейк на всяка възможна гледна точка. Да, аз си мислих по-накрая, но да. Според мен ще имаме много по-висока летва за на какво вярваме и много по-осъзнати ще сме за темите, които са mission critical.
и за които трябва да имаме много по-висок критерий. Сега, ако е някаква смешка, няма много да си задавам, не може, няма да си задавам въпрос. А, това смешно е, дали е истинно, дали малко е пипнато от тея. Ама ако като ти се обади детето и ти каже пращай пари, тогава вече ще имаш някакси вградени механизми да се потвърждават. Ама често казано, за детето пращай пари, по-ми е лесно да си представя, че ще го оправим, колкото пропагандата, mm-hmm. колкото наистина, че ти в един момент вече на всяка известна личност каза еди какво си, ти нямаш никакъв шанс да си сигурен. Докато не отида да го видя лично. Никакъв шанс, да. И ако не е сниман от няколко различни ъгъла, и да. Затова е модно тогава. Защото е интересно в един момент, смисъл, целият и държавите, и корпорациите, всички ще имат интерес да се борят с това. Тоест, тук в един момент ще е интересно да влеземе и в тема какви инструменти можем да имаме, за да се борим с това. Тоест, и въобще, чия е отговорността на то, който създава съдържание, на то, който разпространява съдържание, кой ще трябва да ги лови? На то, който го консумира. На този, който го консумира, е интересна гледна точка. Мисля, че утопична. Да, мисля, че от там трябва да се тръгне, нали? Но... Дай още един-два примера и ще подъвчим накрая тая проблематика. Имам много примери. Сега това е последния в черната зона. И той е последния, защото както ще видим, до някаква степен той влиза и в сивата зона. И това са така наречените новинарски картинки, генерирани от изкуствен интелект. Това няма нужда да обяснявам какво е. Всички го виждаме, като консумираме социални медии, Twitter и TikTok и всякакви такива. Нали, има едни картинки, които се появяват, които нали, някои е ясно, че са генерирани от изкуствен интелект, други не толкова ясно. Нали, тук между другото смесвам и видео, нали, deepfake, където е видео и аудио с чисто и просто картинки. Имам няколко примера, нали, такива. Сега един е отявлено дезинформационен и това е един пример за китайска, за някаква дезинформационна кампания от Китай, която целеше пожарите на остров Мауи в Хавай. Там не знам дали си спомнеш, преди миналата година имаше и много такива опустошителни пожари там. Да. И да, имаше китайска дезинформационна кампания, която твърдеше, ето така пише в статията, бедствието не е естествено, казаха те, във вълна от фалшиви публикации, които се разпространиха в интернет. То е резултат от тайно климатично оръжие, тествано от Съединените щати. За да се увеличи правдоподобността на публикацията, публикацията съдържаше снимки, които изглеждаха генерирани от програми за изкуствен интелект. Това ги направи след първите, които използват тези инструменти за укрепване на аурата на автентичността на кампания за дезинформация. Тоест, не, ти имаш, твърдиш някаква глупост и си подлагаш няколко генерирани от тези картинки. Аз сега съм ги сложил тук, Жорката ще ги покаже. Ето това са. Те са доста, знай, за слушателите, доста са прости, представляват се едно някакъв лъч от небето, удря земята и има някаква аура, експлозия. Да, има някаква експлозия, нали? Се едно звездата на смъртта с първи удар. Да, първи удар на звездата на смъртта. И много, много е банално и смешно, нали? Но това са въпросите картинки, които са генерирани от изкуствен интелект. Убедително. Да, колко убедително. Не знам, но имаме пример за такава кампания. Също и не знам колко е, честно казано, колко е успешна и кой е повярвал, че са пуснали климатичното оръжие. Между другото, имаше същата за земетресението в Турция. И там даже беше, аз спомням, защото с фактчек я дебънквахме, и там беше още по-дебело, защото се оказва, че когато по време на земетресение има някакви странен вид грамотевици, защото са някакви магнитни влияния има, или така казват. Има едни странни светкавици, които са все едно, буквално все едно си пуснал дискотека в облаците. Такива много странни сияния се образуват. И някакви хора ги бяха снимали там около, къде беше, в Турция, в Измир ли беше, не помня. Някакви хора ги бяха снимали и, нали, да разбира се, наратива беше, ето, пуснаха харпа и даже бяха завързали с някакво политическо там, защото Ердоган нещо не искал да да не беше стрелял харпа. Да, и му пуснали харпа, нали. Да. Бая време мина от последния път, когато стреляха с харпа, така че логично. Така, може би примера, който, нали, най-източника по-скоро, най-много такива картинки стана конфликта в Газа, който е в момента тече.
покрай който се генерираха купчини, купчини, хиляди и хиляди такива картинки, нали, помните там, баща носи деца на фона на руини, дете плаче пред срината си къща. Доста интересни примери има тук. И тук искам да, някакси да проблематизираме, че това малко в, наистина е в сивата страна, защото част от тях бяха приети като сива монета, като чиста монета, т.е. нали, ето това е снимка на, на нещо, което се е случило на мястото, но голяма част от тях са си просто, просто илюстрация на някаква теза. Нали, едно плачещо дете, то може да е като, нали, може да бъде взето като като рисунка или като снимка. И сега ще ги видим, защото те наистина са някъде между двете. Сега ще ги покажа. Точно може така, да ги коментирам. Ако е очевидно, рисунка е едно. Еми, това е въпрос. Ако в момента, в който приличат на снимка, ти гледаш по друг начин на това. Ти гледаш на това като това, като реалност. Еми, ето имам три примера, които са сега с моето око. Ще ти кажа, единствено очевидно средния момиченцето или детето, което гледа руините, може да си помислиш, че е картина. Другите приличат на снимки. Имат необходимото качество на снимки. Да, и за мен това някакси не стои от сивата страна. Да. Това си е, да, да, това си е, да, това е пропаганда. Това си е пропаганда, освен това. Абсолютно базова пропаганда. Да. Освен това, примера тук, нали, е скандала всъщност откъде тръгна, че тези снимки са в Adobe Stock, което аз не знаех, че съществува, но очевидно е платформа за споделяне и за продаване на стокова точно фотография. Точно така, стокова фотография. Да. И тези снимки всъщност са били създадени, нали, с Midjourney или там с някакъв AI tool и са качени в Adobe Stock, където някакви хора ги купуват и, нали, те са маркетирани и продавани там като снимки от газа. И такива има. Окей, тук вече има елементи на измама, да, защото ти го маркетираш нещо произведено от AI като истинска снимка. Това вече мисля, че със сигурност нямаме необходимото законодателство в момента, но това морално за мен отива към измама. Сега това е ясно, да, че е картинка. Това е толкова очевидно, да, за човек, че не е истинска. Значи гледаме за слушателите, гледаме снимка на храма в Йерусалим и експози отзад. Да, но тя е някакси, да. Но видимо слънцето върху храма, да, и слънцето, което грее върху експозиите, са различни слънца. Да, имах един друг пример. Видя къде беше. Тоест тук е изключително очевидно, че не е истинска снимка. Нали? Ето аз за тези по-скоро... Гледаме снимки за такива ужасени деца, които тичат на фона на експлозии, но то някакси толкова... Едното не е толкова, много ужасено, едното, да, подкаче толкова е карикатурно, да, толкова е карикатурно, че, нали, не мисля, че някой би повярвал, че това са истински снимки. О, да. Да. О, да, да. Наистина, сигурно този подкаст ще по-трудно ще се възприема от хората, които само са звук, наистина. Но тук се вижда деца, които, нали, явно инструкцията е била да бъдат ужасени и те са голям процент ужасени, но има едно-две, които са засмяни. Да, последно от тази, ако мога да излезна от пейлола, защото, разбира се, се набутах в някакъв пейлол. То не е пейлол, това детектва моя адблокер. Така ли? Има много зъл адблокер аз. Виж, то ти казала в нотис. Да. Ех, какво няма да може да видим, защото тази беше много, много, много интересна. Еми, ще трябва да изисква някакви настройки. Това е Бай Байден ли е това? Не, това е една, която се беше станала много популярна, защото така много, много въздействаща снимка. Нищо тъмън за слушателите. Една много въздействаща снимка на един такъв тъжен баща, който изнася на гръб 5 деца, примерно. Да, така малко. Бройката деца беше малко отвъд според мен способност. Сега с моите две мога да ги носа, но горе-долу е на ръба. Той беше на равно 5, да. Той е палестински герой. Той е палестински герой, нали, така как ги изнася от руините. И тази снимка също беше много хубаво. Хубаво се беше получила и съответно беше станала вирална. И стана, нали, скандал покрай нея за генерираното от изкуствен интелект съдържание. А, ето я! Ето, Жорка ще покажа. Ето тази снимка, която ето даже мога да зумна. И тук почваме да броим. Дай тук и да преброим. Така, значи, колко деца са? Значи, въпросният баща
води едно за ръка, носи едно, две, три, четири деца, т.е. три деца и едно бебе носи. Да, да, ма левия крак на детето на гръб не може да е там, ако десния е където е. Нещо, да, нещо странно е с крайниците, се случва нещо странно. Да, ако разбираш анатомия, имаш чувството, че малко... това не е редно. Особено виж преплетените ръце под врата на, на човека. Да, малко палестинския как двете... шива. Да, двете са преплетени по странен начин. Да, вглеждайки се, очевидно, че това е фейк. Да. Но това беше много се беше разпространило и затова тук го коментират. Да. Добре, да. Това, нали, деци вика преди AI, можеше сръчен човек с фотошоп да го направи. Да. Наистина тук проблема, тук технологията отново не променя принципа. Ние винаги сме искали да имаме фалшификати, правили сме ги с, нали, с ножица и лепило, с грим, с какво ли не. Тук въпросът е, че това вече става масово, лесно, ефтино и за мен най-голямата разграничителна зона е реално време. Това, че да. Можеш да го направиш в реално време. Да. И че наистина е много ефтино и че всеки може да го направи. Съответно, като всякакви маймуни правят по много, чисто статистически, чисто, нали, ефекта на големите числа, се появат няколко, които ще успеят да поиграят на правилните струни, така че да се разпростат. Между такъв пример, има. Виждал ли 100% си виждал, има едни снимки, които принципа, т.е. снимки такива AI генерирани картинки, които са едно чернокожо, голо чернокожо дете, което е построило примерно кола или компютър или някакъв технологичен артефакт, го е построил използвайки кал, клечки, не, камъни. Не съм. Ти не живееш в интернет. Не живее в интернет, не. Добре, ти си може би единствени, с който не ги е виждал тези снимки. И добре, те някакси много въздействат, нали, защото има един контраст между, не, между детето, което е голо и босо в някаква кал в Африка и, нали, как с подръчни материали си е построил компютър или кола. И такива те се разпространяваха супер долу и така даже си има цял жанр вече. А кой стои за тях, т.е. не се знае? Човечеството. Форчан. Окей, това е народно творчество. Да, okay. Народно творчество, но се разпространява много добре, защото аз все още виждам във Фейсбук хора, които ги разпространяват все едно, мислейки си, че са истина и, нали, искайки да споделят силната емоция, която те изпитват в момента, като го видят това и си казват, къде изпуснахме технологичния прогрес, трябва да се върнем към по-простото. И този тип. Но това го казват, да, във Фейсбук. Не по този начин, но това е причината, поради която споделят тези картинки. Искам да кажа, иронично, че в технологичната платформа. Да, разбира се. Така, влизаме в сивата зона. И сивата зона... За мене си още твърдо в черната зона. Не. Твърде. Не, защото, значи, влизаме в сивата зона, където ще първи елемент е политическата сатира. И сега, това е началото на сивата зона и част от сатирата, защото, както знаем, сатирата и преди да има технологии, когато е на хартия, нали, има сатира и сатира. Има неща, които са смешни, има неща, които са отвратителни, има неща, които са смешни, но са гадни, има неща, които са много креативни. И тук е същата работа, само че се използва технологията и има един елемент на пак на plausible deniability. Не знам как е на български, все едно да можеш да отречеш, да генерираш нещо, твърдейки, че е сатира, знаеки, че някой някъде ще го сподели като истина. Има го и този момент, така че ти да можеш да се измъкнеш от това. Харесва ми, че тук, че порно, дип, фейкс, политици е в сивата, тя не е в черната зона. Това не, е, това започвам от най-черното. Започвам от най-черното. Сивото, нали, което естествено, че не съществува с всякакви дип фейк порноти на политици. Тук няма да показваме на видеокаста. Да, може да си потърсите, случай, ако искате. То, нали, имаше и с Тейлор Суифт едно такова. То вече не знаеш правило 420 ли беше, как се каже? Не знам какво. То е едно от основните правила, че ако нещо съществува и негов порно вариант. Да, окей, добре. Няма нещо, което да съществува без да има негов порно вариант. И така, има ли политик, има и негов порно вариант. Тук, нали, пак опираме до същото нещо, че е много по-лесно, защото на практика всеки може да го направи, нали, и се ползва. Друго по-софт, но едновременно по-влияещ вариант са жени политици в компрометиращи пози, което, нали, така подхранва слът-шейминга. Обикновено какво правиш? Взимаш някоя жена политик от твой опонент
създаваш снимки, които изглеждат така по-разкрепостена и ги пускаш, пускаш ги в дивото. Пускаш ги в дивото. Това е pure evil. Хубаво pure evil. Не е сива зона това. Това ще попада в екстортшън и не да знам, със сигурност попада в измама и пропаганда. Значи сме на ръба между черната и сивата зона. Много тъмно сивата зона е. Така, третия ми пример, който е такъв вече хрестоматиен пример, защото той се случва първо доста отдавна, 2020 година се случва, и е, че Тръмп твитва един дипфейк на Байден, който се облизва, който сега ще покажем. И, нали, и както всяка дейност на Тръмп, човечеството откача, защото Тръмп го е направил. Сега ще го покажа, той е доста грозен. Оле! Така, за тези, които слушат, изпускате. Но да. Тук Байден се облизва като някакъв... И изглежда като пълен идиот. Изглежда като невменяем, дементен от дума на... за... Да. Да. И това нещо е твитнато от Тръмп, съответно е видяно от някакви там стотици милиони хора. А той е доста лош фейк. Значи, да, него дори веждите не му се движат синхронизирано. 20-та година. Това е изключително зле. Да. 20-та година, но това е много известен пример. Окей. Okay. Аз тук не мога да кажа Тръмп знаел ли е, не е ли знаел, няма значение, но този сигурно са имал импакт, просто защото са го видяли стотици милиони хора. Сега, напред 24-та година, когато вече има безплатни тулове онлайн, които можеш да си правиш, да си експериментираш и да правиш какво ли не, и можеш да правиш такива неща. Сега тук вече сме, ми признаеш, че сме в... Да, в... Тук вече сме влизаме в сивата зона. Влизаме в сивата зона. Тук има и мисля, че има и музика. Само да видя къде... Ето. Пак ще... Окей, okay. Славичко, видимо тук, това е, не, нали, за слушателите, това е видимо фейк, нали, никой не би си помислил, че това е истинско, абсолютно очевиден фалшификат, нали, така че... И признат, нали, никой не очаква, да. Да, това е вид, наистина тук сме в сивата зона изцяло, това си е сатира, шега, нали, дали ще направиш меме с фотошоп или това се тая. Следващото видео пак е със същия герой и това е от едни хора, които направиха един Facebook или TikTok канал, който се казва AI Fake News BG. И целта на това видео е да по-скоро да покаже докъде сме стигнали с deepfake технологията, за хората, за да внимават. Но пак смешно и е забавно. Звука да, е там долу. Пак смешно и е забавно. И ето това видео. Добре, тук все пак за слушателите да поясним, устните не бяха синхронизирани с звука, т.е. също е лесно разпознаваемо, че това, нали, не е. Само звука е генериран от изкуствен интелект. Видеото като че ли е за оригинално видео от някакво изказване. Не, имаш някакъв липсинг, който не беше на синхронизиране на устни, което не беше съвсем добре направено, но... Да, усещаше се, че не го казва това. Беше, но... играл изкуствен интелект там. Да, тук но пък говори... текста беше много забавен. Аз си говори с човека, който го е правил, и нали, то беше пак с цел да се покаже технологията, и това мисля, че беше струвало нещо типа на 10 лева или 10 долара и половин час работа. С това вече има безкрайно онлайн тулове, да, които го правят.
Окей, 10 лева е... Някакво... Не беше съвсем безплатно, добре, но някакво... Всичко така... под 100 лева е, да. Смешна цена за, да, такъв тип пропаганда, която може да промени мнението на десетки хиляди, най-вероятно. Последният ми пример от политическата сатира, нещо от онзи ден, което беше, което е безплатно, и е следното видео. Само секунда. Това ще е силно. Само да пусна аудиото. Сега тук няма как слушателите да разберат какво. Значи гледаме видео, в което с изкуствен интелект са смесени лицата на Бойко Борисов и на Делян Пеевски. Да. Говори Борисов, гласа му е истински, но лицето му е такъв микс, мърдж, смесица между двете лица, което изглежда много грозно, защото, да, нали, изходният материал и в двата случая не е най-лицеприятният, така че синтеза от двете не може да очакваме да е нещо повече. Но да, но това няма, тук няма елемент на фалшификат. Няма тук технологията е очевидно използвана за сатира, това очевидно не е истински човек. Тук сме наистина изцяло в сивата зона. Да кажем, че смешна зона става лека по лека. Сега, в сивата зона малко по-сериозно, излизаме от елемента на сатира и влизаме в така един... ясната целенасочена употреба на технологията за някаква политическа цел, като просто като enabler, като нещо, което ни помага да постигнем някаква цел, била тя да ни стане по-лесно да си да правим кампания или някакъв ефект на изненада. Имам няколко примера. Първия е с господин Путин, предполагам, че знаете кой е, който по време на последната си годишна пресконференция го е попитан от студент от Санкт-Петербург за притесненията му относно изкуствения интелект и дали има двойници. Питащи използва AI deepfake версия на президента, за да зададе въпроси. Пусна видеото и после ще дам контекст, защото тук трябва малко, няколко слоя контекст има. Тук ще пусна видеото. И учусь в Санкт-Петербургском государственном университете. Хочу спросить, правда ли, что у вас много двойников? И еще, как вы относитесь к тем опасностям, которые несет в нашу жизнь искусственный интеллект и нейросети? Спасибо. Да. Я смотрю, вы... Спирам, защото вече не е интересно отговор. Контекстът е, че по време на пресконференцията на Путин има публика и се води, че изненада. Сега, нали, никой не е достатъчно наивен да си мисли, че изненада, но се води, че изненада. Изведнъж негов вариант, негов дипфейк двойник го пита дали го е страх от слуховете, че има много двойници. Сега тук е многопластово. Защото контекстът е, че примерно един месец преди въпросата пресконференция, някакви японци бяха правили анализ с AI технология, бяха правили анализ на голямо количество видеоматериал с Путин. И всъщност AI беше изолирал, че имат на всички тези кадри има трима двойници на Путин. Също не е навсякъде един и същ Путин. Да, не, защото той има много човек, двойници. Да, те няколко пъти бяха фейлвали, няколко пъти документирали, примерно като се появи на две места едновременно. Не просто чисто организационно бяха фейлвали. Така че знаем, че има двойници. И тези японци бяха, публикуваха статия, че с AI са открили двойниците. И тук майсторите пропагандчици измислят това, където все пак става дума за AI, пак става дума за двойници, пак има дипфейк, пак има Путин, нали, за да един вид, за да замажат и за да разбъркат въпросната тема. Което е само по себе си гениално, като информационен ход и реакция. Но да, за нашия разговор, виждаме, че дипфейк технология се използва и за такъв тип, послания и за такъв че тип. Че е толкова масово, че даже и руснаците я имат. Да. Това искаш да ми кажеш. Че те ползват за такъв тип перформанс. Така, следващия ни пример, тук нямаме видео, но тази история мен много ме впечатли и ми е много така интересна.
Значи, какво се случва тук? Случката се случва в Полша, където тече предизборна кампания. И най-голямата опозиционна партия на Полша, Центристската гражданска платформа, предизвиква полемика, като излъчва реклама за предизборна кампания, която смесва истински клипове с думи, изречени от премиера, и такива генерирани от изкуствен интелект. Видеото редува показване на истински видеоклипове на премиера Моравецки и аудиоклипове на глас, който звучи като неговия, и чете секции от изтекли имейли, за които се твърди, че са от входяща кутия на бившия му началник на кабинета. Целта е да се демонстрира лицемерието на премиера, като се покаже разликата между публичните и частните му твърдения. Тоест, те миксират реални кадри с въпросния премиер и как той самия чете собствените си имейли. Тоест, тук вече съвсем е умешано, нали, кое е истинско тук и кое не. Тук е просто инструмент, вместо да го прочете нормален актьор, го прочита същия глас. Тоест, но прочита гласа на премиера. Да, да, но тоест, това видео, ако вместо deepfake бяха наели voice actor, който не е с идеално същия глас, но близък да ги прочете, най-вероятно ще има същия ефект. Тоест, тук ми звучи, че нали, технологията за дълбоко фалшифициране е просто малко черешката на тортата. Прави го една идея по-убедителна, да, една идея по-внушителна. И го прави една идея по-лесно, защото да. Ти излиза по-ефтино, отколкото си вземеш, да си вземеш voice actor. Да, това, че излиза по-ефтино дори от voice actor е друга тема, нали, от гласов актьор. Но според мен тук ефекта с гласов актьор и с изкуствен интелект щеше да е близък, айде така да кажа. Смисъл, да, добавя внушение, че в гласа на премиера. Но ако имейлите са фактологични и то чете истински думи, тук съм напълно съгласен. Такава твърдението е, че имейлите са писани от въпросния премиер. Това дори не е сива зона. Чете собствения си контент. Да, но неутрално. Да, това ми звучи като дори някакъв вид... Това мен ми звучи доста окей. Тоест аз като... Нали, не бих бил възмутен. Ясно ми е, че е използвано, но е използвано не за да изкриви истината. За да я някакси дел... Май, колкото разбирам от статията, бая скандал са им дигнали на тия, но нали, политика знаеме как. Скандал са им... Кой им е дигнал скандал? Еми, че не е било съвсем окей да използват дипфейк, за да имперсонират. Не, това са го използвали като един вид контратаки, на един вид защита срещу тази инкриминираща кампания. Интересно, защото това, че използвам deepfake, най-вероятно не променя съдържанието на имейлите, но добре. People are strange. Така. Следващия ми пример е от Южна Корея, където сегашният президент използва, си прави deepfake аватар, т.е. си е направил си напред от тренда и си прави deepfake аватар. Въоръжен с часове специално записани кадри на кандидата на опозиционната народна сила Юн Сук Йол, екипът му е създал дигитален аватар и го е пуснал като AI Юн в кампанията. На пръв поглед AI Юн може да мине за действителен кандидат. Подходяща демонстрация за това докъде е стигнали изкуствено генерираните видеоклипове, известни като deepfakes през последните години. За целта истинският Юн е записал повече от 3000 изречения, 20 часа аудио и видео, за да представи достатъчно данни на местната технологична компания, която създава аватар. Думите, които често се изговарят от Юн, се отразяват по-добре от Ай Юн, каза Еди Койси, директор на екипа на Ай Юн. Това, което всъщност казва аватар, е написано от неговия предизборен екип, а не от самия кандидат. Тук... То пести пари от предизборен. Пести пари, той си направо си подлага. Ами то... Да. Да, и... Но тук пак го има, нали, елемента колко бързо, защото ти като си подложиш, като си зададеш тази заготовка, всъщност на практика, ако трябва да направиш някакво изказване, някакво изявление някъде, някакво видео, ти също ти не трябва да записне. Да, трябва даже си там. Написваш един текст. Може дори ти да не го напишеш, може твоите хора да го напишат. Екипа го написва. Да. Тоест, но това тук да обясним все пак защо и двамата реагирахме в синхрон с пести пари, защото нали, в щаба на добре партиите с достатъчно пари. Това си има екип с нали, сценаристи, камера, кой да ходи да го снима. Докато този човек нали, просто с много по-малък бюджет произвежда същото видео на себе си, как казва дадено нещо. Но има го и елемента на, че самия кандидат е ботълнека. Нали? Той има... Има малък брой време, малко време на ден, което може да занимава с такива неща. Има и други задачи, трябва да обикали, нали, много, много апетитно да
офлоуднеш изцяло, нали, да направиш така, че да може изцяло екипа ти да се занимава с това и ти даже не трябва да отидеш в студио да записваш и да участваш. Със сигурност написвам един текст, документ и се появява мое видео как го чета убедително и изразително. Изключително полезен инструмент за всяка публична личност. Аз ги гледах между другото видеята и те наистина са абсолютно супер убедителни. Тогава не е и проблем, ако той не е перфектен, ако е леко се вижда, че е дипфейк, ти не се опитваш да лъжеш хората, че е дипфейк. Ти го използваш като удобен начин. Те два зайка с един куршум, защото част от идеята е да покаже колко е кул, колко е модерен и затова е AI Yoon. Да, то е ясно. Обявено е на публиката. Това не е истинско видео, това е AI генерирано видео. Това наистина ми изглежда като съвсем светъл пример, чудесно използване на технологията. То може би и единственото legit. Да. Докато си мислех за това, нали, как ти ми беше казал, че се опиташ да представиш светлата страна на това, аз послушах и подка. Да, но на това няма светло. Технологията, в която ти можеш да произведеш видео, в което ти казваш нещо честно и истинно, тя не е полезна. Ти можеш да вземеш телефона си и да се запишеш. Имаме примери. И този е единствения, в който просто наистина си използва, като аз трябва да записвам десетки часове видео на ден на себе си, затова го автоматизирам, но това е почти... Нали, това е много, много тесно приложение. Нали, всички други възможни приложения на това ще генерирам видео с по снимка са лоши. Пъплин към светлата страна. Добре. Още примери тук, които може да ги прескоча, но са, нали, чисто предизборния контент, плакати, мемета и съдържание, които, нали, в един момент, когато почне кампанията, всички тези екипи се оказват в едно положение, което трябва да генерират адски много съдържание. И само за да си оптимизират и да пестат пари, нали, защото всичко пира до това, използват яко AI. Нали, имаме един пример от Аржентина, където се е водила първите AI избори, твърди New York Times, където и двамата кандидати са използвали технология да генерират на предизборни плакати. Те са такива доста интересни. Ето, показвам един. Маса президент е. Пак сега аз искам кукита. Съгласен съм. Така и да, тук има paywall, така че няма да го показваме. Не искаш free аккаунт да си направиш. Не, няма си направя аккаунт за New York Times. И двата кандидата са такива такива плакати. Тук имахме същия пример. Мен много ме е яд, че не ги снимах. На Ваня Григорова бяха направили хартийните плакати, истинските плакати, които разлепяха. И София бяха AI генерирани, бяха и много сладък соц, такъв, прекрасен соц, нали, с точно работници, въставайте, Workers United, беше много готино. Точно така. Да, и не ги снимах и ги няма никъде. И търс. Така че ако някой, между другото, ни слуша, не знам дали някой слуша този подкаст, но ако ги слуша, ако ги има снимки, оставете ги в коментар и ги пратете на лични. Да. Да, третия ми пример беше генериран от изкуствен интелект видео на това, ще го гледаме. На официалния канал на Републиканската партия, който показва дистопия, която ще настъпи, ако Байден спечели. Тук също пак пестат пари, защото такова видео да се направи от екип е изключително трудно. Нали? Трябва декори, актьори, 3D моделиране, CGI. Да, и тук са директно по правата. Я какво са направили. Не е зле. Пак го пускам. Значи Китай напада Тайван. Стоковата борса се срива. Емигранти. Сан-Франциско бунтове. Америка изглежда по-апокалиптично, сива. Да, по-апокалиптична Америка. И това е, да, няколко по-апокалиптични кадъра, генерирани от изкуствен интелект, които са използвани за съдържание. И тук си е ясно какво са направили. Добре. Тук технологията е използвана, за да намали цената на продукцията. Да. Нищо повече от пестене на пари. Да, и преди да излезнем от сивата зона, на политическата част на сивата зона, защото имаме и малко креативна част, има един бонус за това, какво се случва в Индия. И в Индия е free for all
страшен купон, защото тези технологии са навлезли от всякъде и в момента се използват за какво ли не. Значи, ползват се първо за тип фейкове на политици, така, които, нали, казват... сатирични ги фейкове или пропагандни? Всякакви. Пропагандни, сатирични, микс между двете. Има няколко примера. Нали? Един тренд, който е започнал на шега, само че започнали се да го ползват и самите политици, са песни, изпълнявани от политици, защото там, нали, не знаеш как да, е. Да, Боливуд, да, песните от филмите. Те пеят и танцуват. Те пеят и танцуват. Също, ако няма песни, как Холивуд разбра, че нали, Джеймс Бонд, ако няма в един момент Боливуд елемент да танцува, там не го гледат. Нали? И даже и с това не успяха да пробият. Но те много си държат на това и съответно го използват тия технологии да вкарват политиците си в танци, да пеят, нали, правят такива дипфейк песни и даже си има си такъв под тренд. Той е жанр вече. Жанр на дипфейк песни на политици, като топ звездата е техния премиер. Той е един готин такъв индиец с една бяла брада. Моди. Да. Техния премиера Боди. Моди, да. Премиера Моди, който има вече няколко албума с песни и танци. Синдийска чалга. Да, синдийска чалга. Другото, което е много популярно, е обратното. Значи боливудските звезди, които казват кой им харесва и кой не им харесва. Той е буклук, той ви лъже, той е готин, нали? Яко. Да, и ти виждаш защо това работи, защото те имат безкрайно контент, няма абсолютно никаква регулация. Да, дивия запад на дигитално съдържание. Дивия запад на дигитално съдържание в Индия е някаква тотална лудница. Да. Ай, това не е лошо. Аз по принцип съм за този див запад, нали? Макар че той ще води до тази дискусия, дето ако позволим такъв див запад, то тогава няма да вярваш на нищо. Тоест, доколкото са песни и танци и закачки, окей, нали? Но... No. Така че да, в Индия сетва тренда за тия неща. Сега преди отидем на светлата страна, все пак в сивата зона има и позволих си да сложи дипфейк в киното, защото все още не е така универсално прието позитивно. Имаше противоречие в това и това, нали, използване на дипфейк в Холивуд, където сам си дава сметка, че много повече ресурс, нали, много по-отдаден екип и съответно с качеството, което се произвежда много по-добро. Има два примера тук, които са и двата са от Дисни, и двата са от Star Wars вселената. Единия е от, мисля, че 20-та година от филма Rise of Skywalker, когато използват дипфейк, за да съживат Кари Фишер. Сега тук трябва малко контекст, нали, за тези, които не са запознати с Star Wars вселената. Имаше три филма през 70-те, които са, нали, известните. След това съживиха вселената в 2000-та година, или кога беше там, къде, началото на 2000-те. И сега има не знам колко десетки филма, които вече са част на Дисни портфолиото. Между тези 30 години актьорите остаряха и тъй като новите филми, част от дейността се случва в същата времева рамка като старите, те са използвали такава технология, за да върнат старите актьори, за да ги съживат и да ги вкарат във филма. Примерът с Кари Фишер е малко противоречив, защото това е актрисата, която играе принцеса Лея, която почина. И те използваха тази технология след като почина, за да довършат филма на практика. За да довършат. За това и моят спомен беше, че тя вече в планиран филм и планирани снимки, тя почива в процеса на правене на филма. Тя играеше старата версия на себе си. Да. Така че аз малко тук малко смесих двата примера. Тя играеше старата версия на себе си и те използваха deepfake технология, за да довършат все едно живота. Така че това... Да. Да, и това беше доста... Не беше доста добре прието. Така че да, малко в сивата зона. Другия пример е във филма Мандалориан, където се появява младия Люк Скайуокър. Тоест появява се същия герой, който е, нали, Люк Скайуокър от тия 70-тарските филми. Който е дипфейк от 70-тарските. Който е дипфейк от 70-тарските филми. Сега аз почетох статията, нали, и гледах и Making of видеото и те не си много се постарали. Първо те са намерили един актьор, който, честно казано, аз... И без дипфейк, нали? Сега едно време дублерите са били... Дублер плюс грим, няма го различиш. Да, и върху него всъщност дипфейк е на практика, както кажеш, той е един дигитален грим.
Да. И там може би глас и нали, някакви такива неща. Но полза за дигитален грим. Резултатът е amazing, супер впечатляващ. И това е било прието доста така, доста позитивно, нали, тази технология. Сега знам, че в момента има... Защото той още жив и е дал съгласието си. Жив ли още? Май е жив. Марк Хамил... Май е жив. И след бъде жив. Но знам, че има доста вълнения в Холивуд, защото те се притесняват, че нали, е въпрос на време да тази технология да навлезне вече и чисто да няма нужда от актьори или да има нужда, но да няма нужда да играе. Знам, че доста... Тяхната криза на креативност ще ги убие много преди дипфейка да ги убие. Така е, да. Така е. Така е, и сега идваме на светлата страна. И тук, между другото, докато правих ресърча, доста бедствах, защото има адски много потенциал, т.е. много от съдържанието, което виждаме. Вижте какви хубави неща може да правят тази технология, но няма пример, никъде не се правят. Тоест, аз исках да намеря реални примери, нали, когато се използва за нещо, което може да видим, да обсъдим и да покажем, а не някакви хипотези, нали, uh-huh. и добри идеи, защото всички сме пълни с идеи и искаме да ги видим. Не, а тази технология е изключително предизвикателно да измислиш добри приложения. Да. Полезни, хубави приложения. Но все пак намерих няколко. Първото е в сферата на културното наследство и е дипфейк версия на Салвадор Дали в някакъв музей, чета. Художникът сюрреалист Салвадор Дали веднъж каза в интервю като цяло вярвам в смъртта, но в смъртта на Дали абсолютно не. Сега музеят на Дали в Сейнт Петербург, Флорида, работи за изпълнението на пророчеството на художника, като го връща към живота с дълбок фалшификат. Изложбата, наречена Дали Lives, беше направена в сътрудничество с рекламната агенция Goody Silverstein Partners, която направи пресъздаване на Дали в реален размер, използвайки техниката за редактиране на видео за движимо от машинно обучение. Използвайки архивни кадри от интервюта, агенцията изтегли над 6000 кадъра, използва 1000 часа машинно самообучение, така че бая компютър имало, за да обучи алгоритъма за изкуствен интелект върху лицето на Дали. След това изражението на лицето му беше наложено върху актьор с пропорциите на тялото на Дали. Тоест бая се постарали, пак е дигитален грим. Да. А цитати от неговите интервюта и писма бяха синхронизирани с гласов актьор, който може да имитира уникалния му акцент, смесец от френски, испански и английски. Човешки имитатор. Да, човешки имитатор. И това нещо, сега ще покажем как изглежда. Дано тук пак... Дано адблокъра не те спре. Да, адблокъра, да. Сега куки взимаме. Така, взимаме чакаме куки, чакаме и господин Батилов да даде видео. И рекламата. Ето сега, реклама в рекламата. Това е мета реклама, защото е в подкаста трябва да си имаме наша реклама, пускаме ютубската. Салвадор Фелипе Хартинто Дали и Доменек. And I am back. Even though Dali's been gone for 30 years, we're using artificial intelligence. Не искам да го слушам. Искам да видя примери. Така, ба. Ето. Те па тук не дават много... Да, той е в реален размер е някакъв екран са сложили. А, ето тук има пример. Да, за... Тези, които слушат, един екран в реални човешки размери в портретен режим, т.е. представете си една врата, с пропорциите на врата, в който седи Дали в реален размер, който говори някакви неща, не е интерактивно, ами е записани са някакви сценки, но изглежда много реален и предполагам, че с много висока разделителна способност и изглежда наистина много реалистично. Тук фокуса е на качество, да, на много качествен глас, много качествена картина, да изглежда много... фотореалистично. Да, друг пример, който няма много да спираме, виртуалния Ван Гог, което е на практика почти същото нещо в някакъв френски музей. Ще оставим линка в бележките на подкаста. Всеки може да го види. Следващия пример е последната непрочетена реч на Кенеди. Това е интересно, защото това така малко ме грабна, защото има така емоционален заряд, най-особено, както знаем, колко е важен Кенеди в щатите, неговия
неговото легаси и мит. И историята е, нали, както всички знаем, през 1963 година президентът Кенеди беше на път да изнесе реч в Далас, когато беше убит. Обичаният политик не успя да предаде тези думи на световния ден, но благодарение на съвременните технологии и иновативни техники можем да ги чуем сега. За да осъществи тази идея, екипа на ЦРПО канализира записи на 831 речи на JFK, за да изгради гласа му, като раздели аудиото на много-много фонетични единици. Значи, тук се работи... Vocal stems на английски. Stems. Да, само че тук аз мисля, че не, даже не е deepfake, това е още, това е pre-deepfake, според мен. Това е pre-deepfake. Да. Макар че пише използва AI. Да. Не, използва AI, защото използва компютър, кой знае какво са. Да. Невероятно трудната задача беше още по-трудна, тъй като записите бяха правени на различни видове оборудване, различно време. Прок използва AI, за да създаде успешно много реалистична аудиореч. Няма да слушаме, но нали си давате сметка какво представлява. Тази реч вече е била написана, той е бил на път да прочете и нали един вид е такъв реверанс към неговата памет и към неговото дело. Тъй като всеки може да я прочете и с друг глас, тя смисъла си го има. Тук отново е такова обогатяване. Да. Използваме AI за артистично обогатяване. Да, много подобно е този проект, който се казва Moon Disaster, който е речта на Никсън, ако мислите, луната се беше провалила. Сега за тези от вас, които не знаят, човек стъпва на луната с мисията Apollo 11 и разбира се, тази мисия далеч не е сигурно, че ще успее. И в хипотезата, че не успява, НАСА и американското правителство са подготвени и има реч, която е написана. Която да прочете президент, ако мисията се провали. Тази реч е известна, нали, тя знаеме коя е. И тук има един проект, който я е цено докарал я до живот, направил я жива. Цено президента Никсън е, че те проекта се казва Moon Disaster. И сега ще чуеме как изглежда. Сега то тук има цялата, нали, цялата история. Но аз ще прескоча само до речта. Да, can you spot a deep fake? Let's see. Това дали се вижда? Вижда се, да. Вижда се. Така, нали, то започва с едно някакъв билдап, как се случва и някъде към четвъртата минута беше, ето я. Беше провала. Да. Ето я. Добре, сме го карали. Тук си е изцяло културно наследство за мен, нали? Културно наследство, да. Обогатяване, да, на културно наследство. Културно наследство и, нали, и влизаме пак е в така хипотеза, която ще е много трудно без така тази технология да се направи. Да, на теория, нали, има как с voice actor, с грим, с CGI, но, нали, щеш да е много скъпо и малко безсмислено. Тоест, цена към импакт щеш да е малко да обезсмисли това нещо да се направи без тази технология. Нали? Затова го класифицирам в светлата страна, защото е някак технологията един вид enabler това нещо да се случи. Прави го достатъчно ефтино, че да може да си позволим да го ползваме за такива цели. Точно така. Вече можем да правим такива неща. Ще може да направим и нещо с Васил Левски. Нямаме записи. Нямаме аудио. Васил Левски е винаги загубен. За дипфейковете. Знаеш какво не скоро разбрах? Евлоги и Христо Георгиеви. Христо Георгиев, не знаем, е рождената водата. За винаги е загубена. Е, това е нормално. При процедурите за пазене на данни от тези години. 1820 и някоя беше. Не знаем на кой ден. Да, точно така, 1824, защото сега тази година са 200 години от рождението на Христо Георгиев, който седи под университет и не знаем на кой ден. И няма как да разбере. Последният ми пример е дипфейк с Дейвид Бекъм, който
е кампания за, така, за разпространение на awareness, за борба с маларията. Uh-huh. И сюжетът е Дейвид Бекъм, който говори с значи, много гласове, тази някаква загравка на думи, с много гласове трябва да се, да, да се чуят много за езици. Маларията. Да, много езици, много гласове, ще го има това. Много езици, много различни гласове, които да, да говорят за маларията. И тук в случая видеото е само Дейвид Бекъм. Той участва на английския, той го говори. Другите гласове ги говорят други актьори, с, и звучат по различен начин, но все едно излизат от неговата уста. Тоест пак има, нали, пак има. Тоест, тук технологията е използвана само за липсинг. Точно така. Технологията е използвана само за липсинг. И сега ще видим видеото. Без да натискаш фулскрин. Без фулскрина. Не ми... Да. Ето, ето. Ето, тръгва. Malaria isn't just any disease. It's the deadliest disease there's ever been. Se dice que ha matado más de la mitad de la población que ha existido. بليون من المتان مرت به. وما زالت تقتل طفلا كل دقيقتين. Nous ne pouvons y mettre fin. Nous savons comment, nous en avons la possibilité. أما أورا دي كارباين كي زادورة تيم. 我们需要让世界领导人关注. Hivyo tunazindua kampeni ya sauti. Omwele bawario bi malaria. Speak up and say. Malaria must die. One voice can be powerful, but all of our voices together, then they will have to listen. Malaria must die, so millions can live. Това също го класифицирам в медийни инструменти. Да, медийни инструмент. И нещо, което не би било възможно без технологията, защото някакси не вярвам, че би могъл да накараш Дейвид Бекъм да си да надзорен да липсинква на китайски, испански и френски. Само неговия по-слабо платен дублер. Да, тук между другото не знаем. Не, знаем, че все пак участва. Не, но и също виждаме импакта, защото целта на тази кампания, нали, все пак да се възползва от популярността на Бекъм. И да разпространи на всички езици. Така че разбирам смисъл от това. Нали? Това беше един от така от примерите за светлата страна. И това е последният пример, който имам, между другото. Така че, какво казваме в заключение? Ами, би казал? Аз бих подъвкал няколко теми около това, което, каза до тук. Нали. Бяхме до... Нали, аз продължавам да идвам от позиция, че почти няма, легитимни хубави приложения. Трудно е да я забраниш. Всякакъв опит за забрана и регулация са доста трудни. Направенето на инструменти за... Ако се опитаме да прехвърлиме отговорността на разпространителите, трябва да имат инструменти автоматично да ги хващат тия неща. Тоест, ще имаме ли AI, който гледа видео и казва това е deepfake или не? Може ли да има контратехнология? Да, доколкото знам, за разлика от текста, който е за кауза пердута и не може да се засича, че текст е манипулиран, тази... Това съдържание доста лесно се хваща, че има остава отпечатък в самото съдържание, така че доста лесно се хваща, ако искаш дали е манипулиран. И тук обаче идва другия въпрос, който може би е за друг епизод на подкаста. Какво точно значи манипулирано съдържание? Ние оттам тръгнахме. Дали, да. Дали това, което прави телефонът и който заменя оптика с изчислителна мощ, дали манипулира съдържанието, защото той понякога, нали, буквално наслагва елементи от различни снимки. Ти искаш да говориш за това, че съвременните телефони те всъщност прилагат алгоритми за подобряване на качеството на снимките след оптичния сензор. И да факт, това, което виждаш като снимка, не е това, което наистина светлината попаднала в оптичния сензор. Това е преразказ на AI по картинка. Да. До някаква степен. И, нали, кое точно, къде точно свършва манипулираното съдържание и къде започва... То най-вероятно идва от целта, Никола. Най-вероятно, защото целта, когато всички снимат с еднакви айфони и те правят еднаква манипулация, то е еднакво всички. Тук целта, може би целта, че искаш да внушиш съдържание, целта да манипулираш, защото това е разликата. Иначе всичкото съдържание, както кажеш, ти до някъде е генерирано от AI вече. Дори това, което снимаш с телефона. Тъй, но ти като искаш някакъв лотермарк и някакъв индикация, че нещо е манипулирано, нали? То трябва да е отвъд целта и отвъд интента.
Watermark е нещо, което е за добри актьори, тъй да се каже. Тоест, това за хората, които искат да използват така иначе технология добре. Ти не може да накараш, ако руски или китайски хакери правят дипфейкове, да сложат Watermark. Ние сме руски и китайски хакери. Не, няма... идеята е, доколкото знам, идеята е по-скоро се задължи като тези доставчиците на технология да го правят. Примерно, аз знам, че... Ти можеш ли да правиш технологията сам? Open source неща има колкото искаш. Fair enough. Да, смисъл не пречи, смисъл да, със сигурност, нали, нито китайски, нито руски хакери ще разчитат на комерциална американска технология. Нали. Те ще си направят някакви собствени версии, които... Ама, тогава пък ще бъдат по-ниско качество, защото, нали, както знаем, става изключително скъпо да се тренират хубави модели, т.е. може да очакваме, че след няколко години технологията, която прави наистина впечатляващо съдържание, ще е на OpenAI, на Midjourney. Току-що аз подготвих за този подкаст, да. Попаднах на нещо, което Microsoft изненадващо са пуснали. Нарича се VASA 1, VASA-1. Това е нов модел, който изключително подобрява създаването на дипфейкове, в смисъл, че изисква много по-малко данни. Значи това, което преди години се е искало да имаш, примерно, минута видео и примерно 5 минути глас, в момента Microsoft го правят по една снимка. Една снимка. Ага. Няма видео, няма никакъв видео сигнал. Ама пак е собственост на Microsoft. В момента не са, в момента буквално ги е страх да го пуснат, те не знаят какво да правят с това. Една снимка и 60 секунди аудио и генерира невероятно видео, в което може да въртиш главата, може да го гледаш отстрани, може да прави изражения, всичко. И това е от една единствена снимка, това е вашата снимка на Facebook и едно 30 секундно телефонно обаждане с вас. Amazing. До генериране на пълно качество видео, може да за тази технология ще си говорим сигурно още веднъж по-натам. Да, това, което не показах тук в примерите, между другото, сега се сетих, защото е доста кринджи, са такива... Има вече няколко услуги, които ти позволяват да правиш... Цено да продаваш някакви твоите неща, твоите продукти, само че да правиш персонализирани съобщения на различните си клиенти. Примерно аз записвам едно видео и... Крайният резултат използва името на всеки клиент. Нали? И аз получавам имейл, в който там един търговец казва: здравей, Никола, искаш ли да участваш в нашата кампания, промоционална кампания? Нали? Такива неща също имам, а те пак са много тъмносиво. Да, да. Много тъмносиво и много кринджи. Аз често казвам някой, който ми пробутва. Кринджи на български? Не знам. Как? Скофината. Много скофиногенно. Трябва да измислим добър превод за кринджи на български. Но... по принцип, като казахме онова за случая за банковия служител измамен по Zoom, може би едно от светлите приложения е да си направиш свой клонинг и да се появиш на Zoom среща, докато всъщност си в банят. Това ще е страхотно. Това може да го комбинираш с генеративен изкуство. Генеративен изкуство, който отговаря, да, разбрах, да, next steps, да, разбирам, let's take this offline и е такива неща ги говори. То между другото, това ти трябва дипфейк. Аз помня, когато беше обучението от къщи. Да, и помниш този епизод там по COVID, като седяха учениците от къщи, имаше какви ли не неща там. Закача снимка на екрана, която седи пред камерата, дали, за да го вижда госпожата, че седи там и мига. Или пък слагаха такъв телефон и дали си е записал едно видео как седи, мига и си бърка в носа. И така и това се върти на лупа. А той си цъка на PlayStation. Да. Така че и затова ти трябва. Това е светлата използване на дипфейк, за да скаташ от работа. Да, да, да. Какво се написал тук? Имам някакви крайни, такива финални мисли, нали? Че все пак казвам, тук търсихме реални примери, но от ресърч излезна и много потенциал. Тоест има много хора, които си мечтават, нали, за ползване на тази технология. И аз честно казвам, очаквам да видя доста повече примери примерно точно в културно наследство. Аватари история. В игри. Аватари в игри. Да, това е другото, за което не говорихме. Са игрите. Нали? Там е ясно, че в един момент това ще се ползва. Той вече се ползва да прави реалистични. Да. Аватари в игри е един метавърс, добър. Да. И това дори до някъде, за разлика от това, което цукне подкара с смешните очила, това, нали, с такъв тип дипфейк може да се окаже, че някакъв тип метавселена е приложима. Да, то това мъжът на Apple-ското устройство не е за подсъняване тази каската. Ние те първа ще виждаме. Така ли? Да, доста е впечатляваща.
текст. Слагал ли си такова на глава? Не, ама гледах някои YouTube видео. Добре. Слагал ли си? Не, не, но бих приел коментар, много е готино само човек, който си е слагал, защото по видеята, нали, е трудно да се прецени. Тук удобството е много важно. Сега, доколкото знам, той е технологичен демонстратор, всъщност те нямат, софтуера го няма още, и те са направили много впечатляващ хардуер, който покрива доста от нещата. И операционна система, т.е. Да, основа за навигация. Да, но още софтуера, нали, ясни use case-ове го няма. Нали, има още само малко като GPT-4. Нали, има wow ефект, но още няма ясни use case-ове, но се очаква. Примерно, вече има няколко, които така са лесно се формулират. Примерно единия е да гледаш някакъв боксов матч или баскетболен матч от първия ред. Не можеш да се оглеждаш. Да, но той е много имърсив. Мисля, така не казва, че е много имърсив нещо. Добре, да. Това го... Все още им липсва така наречения термина е Killer App или, нали, убийствената апликация. Т.е. тази апликация, която е само за това и е много полезна и хората я искат. Нали, както беше Angry Birds за iPhone. Нали, трябва, това беше шега, разбира се, но да, трябва една апликация, която за тези устройства да е значително по-добра и да не може да бъде репликирана на лаптопа и телефона ми. Тук дегреснахме, между другото. Дегреснахме страхотно, да, но да, това, така, че... това е все пак, за да малко да върнем това, че това е първи епизод, в който си мислим, че сме се подготвили. Еми, че ни кажете, оставете някаква обратна връзка, между другото, ако някой сте останало да слушате, оставете някаква обратна връзка, там да захраним малко алгоритъма и да дадем сок на алгоритъма. Така че дайте обратна връзка. Ако имате някакви идеи също за такъв тип нещо, което сме изпуснали или нещо, което е трябвало да адресираме, пишете в Дискорда, в YouTube, в коментарите. Аз на другите канали не ги гледам. Така че Дискорда и YouTube. Скоро ще гледаме всички. Скоро ще гледаме всички. Ако имате идея как да гледаме, как се следят много подкаст платформи едновременно, също... Тогава задължително се обадете. И пари ще им. Да. Това е за днес. Скоро. До скоро.